за майка, която учи детето си, което е видимо на около 3 години, да пуши цигари. Въпросът е дали това е възпитателен метод или е опит да накара 3-годишно дете да се погноси от цигарите. Вижте за какво става въпрос. Има и поучителни реплики от страна на майката за това да насърчава детето си да пуши. Хайде, пуши го. Пуши, мам. О. Дай. Слуша ли те, Иво? Къде е Иво? Къде е Иво? Къде е Иво, бе? Не, мамо. Не та. Къде? На, пуши ти. Не. И после ми дадеш. Мамо, това? Кое? Това. Това цигари, мам. Не може. Това бака. Това бака. Да. Ти си не. Ти си не. Хайде, тръскай там, пепелник. Ало, ти не можеш пак. Не, мамо, не. Не. Но дава ти цигарата. Особен статут на защита, но пуши, мама, пуши за 3-годишно дете. Мисля, че по-нелеп опит да се накара дете да не пуши или въобще да му се демонстрира каквото и да било, мисля, че е абсурден. Ако изобщо това е целта, защото пуши, мамо, пуши, няма вътре много. Това дете пуши, това е пълен абсурд. Не мога да повярвам, че съществува такава жена. Може да му даде 2, за да му стане гадно и съвсем да довърши децата. Да ни става гадно, Уиски, фъстъци, да не гледаме повече. Това нещо е друг интерес.